Значи, ако натисна този бутон, трябва да се зареди. Всъщност зарежда 8 волта. Хайде! Това е страхотно. Чудил ли си се някога дали е възможно да се направи електрически велосипед без никаква електроника? Сега, това, което имам предвид под без електроника е според дефиницията на Google, където електрониката е клон на физиката и технологията, който се занимава с проектирането на схеми с транзистори и микрочипове. Все пак, трябва да използваме няколко жици и батерия, но искам всичко останало да бъде механично. Повечето съвременни електрически велосипеди използват безчетков DC мотор, тъй като те са изключително мощни и ефективни за размера си. Но те също така изискват електронен контролер на скоростта, за да ги захранва. Така че не можете просто да свържете батерия и да тръгнете. Но какво ако можехте? Това видео е спонсорирано от Kiviko. Повече за тях по-късно. Това е мотор с Reed превключвател, който получава името си от тази малка зелена капсула отстрани, наречена Reed превключвател. И когато магнит се доближи до превключвателя, той се затваря и позволява на тока да протече. Така че тези намотки действат като електромагнити. И когато постоянните магнити преминават покрай Reed превключвателя, към намотките се подава захранване, което ускорява магнитите надясно и сега завърта мотора. Преди това монтирах мотор с Reed превключвател в малка играчка кола. И работеше наистина добре, тъй като консумираше много малко енергия и дори можеше да се зарежда сам с леко побутване. Затова нека го оголемим и го сложим на велосипед. Тази по-голяма версия има няколко малки разлики, но по същество работи по същия начин. Обаче, тъй като стандартният Reed превключвател не може да издържи на повече от около половин ампер, трябваше да направя свой собствен оголемен Reed превключвател. Той е много прост, само с две метални ленти, разделени от малка междина, точно като малкия Reed превключвател. И когато магнитът мине покрай него, едната от лентите се привлича към другата и подава захранване към намотките. Сега, този мотор има много малка мощност, главно защото има само 6 магнита на ротор, което означава, че намотките могат да бутат колелото само 6 пъти на оборот. Въпреки това, ако увеличим броя на магнитите, би трябвало да можем да увеличим изходната мощност. Затова построих този мотор с 16 магнита и редуваща се полярност на магнитите, и той има много по-голям въртящ момент. Въпреки това, трябваше да модифицирам Reed превключвателя, тъй като редуващите се магнити объркват тайминга. Затова поставих малък магнит върху гъвкавата лента, така че да бъде привличан само от магнитите, чието противоположен полюс е обърнат навън. Изглежда има и проблеми с електрическите връзки, тъй като никеловите ленти се влошават с времето заради искренето. Затова опитах да използвам въглероден контакт, който обикновено се намира в електродвигатели с четки, но той започна да оставя въглероден прах върху лентата, което пречеше на добрата връзка. И накрая намерих тези малки ключета, които очевидно са предназначени за 15 ампера, и взех контактите от тях, които за сега изглежда се държат много по-добре. Нека започнем да сглобяваме електрическия велосипед. Колелото, което ще използвам, има проста тръбна рамка, което улеснява проектирането. Триизмерен модел PhoneShape, която е базирана в облака CAD програма и ми позволява да проектирам еднокомпонентна стойка за мотор за този електрически велосипед. Ако искате да проектирате свои собствени проекти като този, силно ви препоръчвам да разгледате OnShape. След това мога да експортирам дизайна и да започна триизмерен печат, което реших да направя на Formlabs, Form4 и Form4L. Тъй като възможността да се изработват големи и здрави части, като същевременно се запазва висока прецизност, е идеална за този проект. Това е стойка за мотор и ядро на мотора, които буквално ще държат цялата система заедно, което е страхотно, че мога да го произведа като едно цяло парче. След това мога да впресовам лагерите в частта и да проверя дали моят дизайн пасва на рамката на велосипеда. И сега имаме здрава скоба, към която да монтираме всички компоненти. Първите от тях са намотките, които отпечатах на триизмерен принтер с прозрачна смола, така че намотките да се виждат отвън на мотора. Тези намотки са по 300 навивки всяка, като са запоени по 2 последователно и в крайна сметка ще бъдат 8 паралелно, което прави общо 16 намотки и 4800 навивки ТЕЛ, което, според мен, изглежда страхотно и може би малко нелепо на велосипед. Следващата стъпка е да направя роторите, които ще държат магнитите. И може да забележите, че този ротор има много повече гнезда за магнити от прототипния мотор. И това е защото наскоро попаднах на нещо наречено Hallback масив. Ако погледнете прототипния мотор отстрани, има намотка притисната между два магнита и искаме магнитното поле между двата магнита да бъде възможно най-силно. Така че когато се подаде захранване към намотките, ние максимизираме изходния въртящ момент. Следователно, ако вземем редуващите се магнити на ротора и поставим по-малки магнити между тях, в това перпендикулярно разположение всъщност можем да пренасочим част от магнитното поле към едната страна, създавайки по-силна и по-слаба страна.
И това е известно като масив на Халбах. Така че, ако направим това по такъв начин, че по-силните страни да са обърнати навътре към намотките, би трябвало да можем да увеличим въртящия момент. И всъщност построих още един прототип на мотор, за да тествам тази теория. И е ясно, че има много повече мощност. Дори трябваше да монтирам геркона по-близо до ротора, тъй като магнитното поле извън мотора е много по-слабо. Така че този финален дизайн има 20 основни магнита и 20 по-малки магнита, които създават масива на Халбах, като общо стават 80 магнита. С двата ротора. И те могат да бъдат монтирани към вала и задвижващата шайба, преди да бъдат прикрепени към мотора. Като можем да поставим ротор от двете страни на велосипеда, за да притиснем намопките между тях. Сега можем да монтираме геркона към мотора и той е готов за тест. Така че с всичко свързано трябва да мога да управлявам мотора с този превключвател. Despite running well below the 15 amps that these switch contacts are. Дори когато нещата се объркат, винаги научавам нещо. Затова съм развълнуван да ви разкажа за Kivico, защото тяхната мисия е да вдъхновяват децата да бъдат иновативни. Вече от известно време съм фен на Kivico и техните кутии винаги са изключително интересни за сглобяване. Качеството на тази кутия и вниманието вложено в нея я правят перфектния подарък за всяко дете. Имам предвид, че това буквално е ховеркрафт, който можеш да сглобиш у дома без никакви инструменти. Има много други подобни кутии за деца на всякаква възраст. С техните Kivico Clubs, които представляват поредица от вълнуващи практически учебни приключения, с 5 клуба, от които да избирате. Ще изследвате теми, вариращи от култура и география до технологии, изкуство и още много други. А ако искате да приложите своите научните си познания и инженерни умения в проект, тогава има и Kivico Labs, които включват проекти като този радиоуправляем робот за доставка и много други. Наистина вярвам, че Kivico е невероятен подарък за този празничен сезон. И това е подарък, който продължава да радва месец след месец. Така че ако се регистрирате с кода Tom Stanton, можете да получите 50% отстъпка от първата си клубна кутия или като посетите kivico.com/Tom Stanton. Затова разгледайте линка в описанието на видеото. Въпреки че работят доста под 15 ампера, за които са предназначени тези превключващи контакти, те изгарят доста бързо или понякога се заваряват един за друг, блокирайки мотора. Но имам още една последна идея как да накарам това да работи. А потенциалното решение е волфрам. Волфрамът има най-високата точка на топене от всички метали – около 3400 градуса по Целзий, което е с около 1000 градуса повече от стоманата. Затова поръчах няколко волфрамови електрода за заваряване с надеждата да направя по-издръжливи контактите на геркона. Но бързо се сблъсках с първия си проблем. Изглежда, че волфрамът не може да се запоява. Поне не и с тинола, който имам, и при температурите, които поялникът ми може да достигне. Моето решение за това е да използвам тинола като механична връзка към волфрама. Почти като да кримпна жица. Затова изпилих няколко жлеба във волфрамовия прът, за да има тинолът за какво да се захване. След това увих никеловата лента около волфрама и я запълних с тинол. Така че, когато волфрамът се вкара в тръбичката с разтопен тинол и се охлади, двете части се свързват здраво една с друга. С надеждата за добро електрическо съединение, този волфрамов геркон вероятно е последната ми надежда да подкарам този велосипед. И така, когато всичко е свързано, ще издържи ли на искренето? Plastic, aside from a few bolts and the coils, which means it has very little resistance. Честно казано, не мога да изразя колко съм щастлив, че това работи. Не само, че волфрамът не се повреди след доста време работа, но и изглежда, че искренето е намаляло. След това триизмерно отпечата е голяма шайба, която ще се използва за задвижване на задното колело и тя може да се монтира към колелото с изрез, който пасва върху оригиналната запчатка на велосипеда и се закрепва с няколко болта. Така че с поставен и добре опънат ремък, велосипедът е почти готов. Просто искам да добавя още нещо, за да завърша механичната визия на велосипеда. Аналогов волтметър, за да виждам колко заряд е останал в батерията, който пасва идеално в центъра на кормилото. Монтирах и два ключа на кормилото и има малко разхвърляни кабели. Така единият ключ ще управлява захранването към мотора, а другият ще позволява, надявам се, регенеративно зареждане на батерията. Или в този случай малък пакет с суперкондензатори. Чувствам, че трябва да обясня целта на тази конфигурация.
Обикновените електрически мотори имат железни сърцевини, които значително усилват електромагнитната сила на намотките. Но това също води до съпротивление, когато моторът не е под напрежение, тъй като магнитите се привличат към сърцевината. Докато този мотор е почти изцяло изработен от пластмаса, с изключение на няколко болта и намотките, което означава, че има много малко съпротивление при въртене без захранване. Така че идеята е, че ще се кара като обикновено колело, с малко съпротивление от ремъка, което не е много. А когато карам надолу по хълм или искам да намаля скоростта, мога да използвам мотора като генератор, за да зареждам тези кондензатори. А след това, когато са заредени, надявам се това да е достатъчно, за да ми даде малко допълнителна мощност, когато имам нужда. Да видим дали ще проработи. Тук съм навън, в една хубава студена декемврийска британска сутрин. Кондензаторите са напълно разредени, както можете да видите от волтметъра. И ако разклати кормилото, можем да симулираме някакъв заряд. Но очевидно това не е истински заряд. Така че нека покараме велосипеда малко. Yeah, so we drained about 5 volts getting up to speed. And О, изглежда, че зареждаме кондензаторите. Въпреки, че все още не съм натиснал бутона за регенерация, което е малко странно. И не изглежда да има голямо съпротивление на педалите, което предполагаме хубаво, че се зарежда толкова лесно. Герконите са малко шумни. Вероятно с подобна сила на звука, като някоя от онези шумни главини със свободен ход. Но е малко по-лошо, защото издават шум постоянно. Сега слизам по хълм и ще натисна бутона за регенерация. resistance when riding unpowered. И изглежда, че сега зарежда малко по-бързо. Почти сме на... Да, вече сме на 10 волта. Вау, мисля, че тези кондензатори са за около 18 волта. Така че за сега сме напълно в безопасност. Добре, сега стигам до равно място и ще спра колелото. Имаме около 12,5-13 волта. Така че нека видим дали можем да използваме тази енергия, за да ускорим отново. Because the motor is essentially Захранваме, просто не с ново мощност. Да, така че изразходвахме около 5 волта, докато ускорявахме. И вече не се изразходва повече. Защото това са максималните обороти, които моторът може да достигне при това напрежение. charge my phone. And whilst riding, the charger doesn't work. Така че отново сме на 11 волта. И ще подам газ, за да видя дали можем да изкачим този хълм. The energy can slowly discharge into my phone. Да, просто няма достатъчно мощност, за да изкачи какъвто и да е хълм. Чувствам, че този велосипед покрива две от трите неща, които първоначално исках. Че се зарежда регенеративно и има много малко съпротивление, когато се кара без захранване. Просто му липсва необходимата мощност, за да бъде реална опция за електрически велосипед. А да е изцяло механичен, не е толкова страхотно, колкото се надявах, тъй като металните ленти на Reed не са достатъчно добри. Превключвателите постоянно се нуждаят от настройка, защото ако карам твърде бързо, те достигат резонансна честота. Така че в крайна сметка или е твърде далеч от волфрамовия контакт, или твърде близо, което причинява сериозно искрене. А какво ще кажете да използваме регенеративното стиране на велосипеда, за да зареждаме нещо друго? Защото моторът е свързан по същество по същия начин като моя ръчен генератор и когато се върти, произвежда променлив ток. Така че ако използваме 4 диода, за да изградим Грецов токоизправител, трябва да можем да зареждаме кондензаторите още по-бързо. След това можем да включим кондензаторите в USB стабилизатор на напрежение, за да използваме съхранената енергия. Да речем да зареждам телефона си. И докато карам, зареждането не работи, когато кондензаторите са под 8 волта. Но с кратко натискане на бутона за рекуперация можем бързо да повишим напрежението и след това енергията може бавно да се разреди в телефона ми. За 6 км или 3,7 мили, които изминах, слязох около 55 метра и успях да заредя телефона си с почти 10%, което не е зле, като си има предвид ситуацията. Използвах го само по нанадолнищата или когато трябваше да спирам. А един от хълмовете, по които се спусках, беше толкова дълъг, че се притесних да не презаредя кондензаторите. Затова пуснах превключвателя. Сега знам, че има продукти, които можете да купите и които използват малко динамо за захранване на велосипедна лампа. Но те създават постоянно съпротивление на колелото, когато са включени. Но тази система може да се използва за бързо зареждане на кондензаторите при спиране или спускане по хълм. А след това ще подава ток постепенно. Да зареждам телефона си, велосипедната лампа или каквото друго поискам. Което на практика е безплатна енергия. Защото ако нямах тази система, енергията просто щеше да се превърне в топлина и да износва спирачните ми накладки. Благодаря ви много, че гледахте.